Една уникална история за едно откраднато строително скеле проследяваме заедно с вас вече месеци наред. Уникалното е, че този случай е истинско огледало на съдебната система в България. Как работи тя? Или не работи? И как може да вярваш, че ще се докаже истината в съдебната зала, както на наказателния, така и на гражданския съд? Дори оставям настрани факта, че жертвата в този случай е голям немски инвеститор, защото това се случва на всички нас. Дни, месеци, години и няма справедливост, няма наказани. Остава само едно чувство на безсилие и безпомощност. За да продължим разкритията, припомняме ви случая. Колко ви откраднаха на вас преди 5 години от вашия обект в град Стамбулийски? От нашия обект в град Стамбулийски бяха откраднати над 100 тона. Над 100 тона? Над 100 тона материал. Това колко тира са? 5-6 тира биха го побрали. Една част от скелето е заминало към Пирдоп, друга част към Стара Загора, така ли? Точно така. Това е пътя на материала, да. Кражбата се е случила през 2018 година. Ние намираме в началото на януари материала ни на обект в Стара Загора на фирма Лесо Инвест. Стъпка по стъпка проследихме цялата история. Откраднато строително скеле през 2017 година за около 600 000 евро. Собственикът му, компанията Веро България, още тогава са наели частни детективи и сами си открили скелето по разни строежи в България. Всички доказателства представили на прокуратурата да разследват компетентните органи. Господин Вермьолен, защо според вас прокуратурата не направи нищо 5 години, след като вие им предоставихте фактите от собственото си разследване? Това е добър въпрос. За нас ситуацията изглежда така, че въпреки предоставените документи, доказателства от проведено собствено разследване, направено за наша сметка и предоставено на прокуратурата на сребърен поднос, аз не виждам особено движение от нейна страна. По-скоро, гражданското дело в районния съд Стара Загора, което ние образувахме, ни докара до абсурдната ситуация да имам усещането, че прокуратурата в Пловдив не приключва досъдебното производство и вместо това се изчаква резултат от гражданско дело. А това е абсурдно. Ако това се беше случило на вас в Германия, как би действала немската съдебна система? Щеше да действа незабавно. При такива абсурдни ситуации, незабавно щяха да се наложат и дисциплинарни мерки в самата съдебна система. Наистина е непонятно, че на досъдебното производство са му необходими 5 години, след като всички доказателства са предоставени, за да бъде приключено. Сега е средата на 2023-та, 6 години след кражбата. Няма резултат от разследването. Районната прокуратура в Пловдив все още не е приключила досъдебното производство и не е внесла обвинителни актове в съда. Защо?
след като дори ние с нашето журналистическо разследване разкрихме толкова много факти. Ало? Петранка? Петранка Иванова търся. Да, аз съм. Здравейте, аз съм Валя Ахчеева. Исках да ви попитам за скелето. На кого всъщност закарахте скелето от град Стамбулийски в Стара Загора? Момент, за какво говорим сега. От Стамбулийски го закарах скелето в Пирдоп. Да, една част е в Пирдоп, а другата част от скелето защо сега се намира в Стара Загора? Не мога да ви кажа защо се намира, но това, което аз съм направила и извършила. Аз съм си признала абсолютно всичко в полицията и скелето, което съм изкарала лично от Стамбулийски, двата камион, съм го закарала в Пирдоп. И всъщност вие разбирам, че вече сте на свобода, излежали сте си присъдата в Сливенския затвор. Да. И сега работите в Германия? Да, работя. Добре, а това скеле, което сега се намира и което също се разследва, което са го пребоедисвали, което след това го е взел, са го взели някакви други хора и се намира в Стара Загора в един склад на фирма. Как е попаднало там? На тази тема аз специално нищо не мога да кажа и да коментирам. Знам само каквото аз съм се признала. В тази фирма не съм единствената, която носи отговорност за каквото и да било. Така, аз имам пряк началник до ден днешен. Моя съд беше много такъв един, как да ви кажа, измислен до ден днешен. Прекият ми ръководител Робърт Роен никъде не го призоваха да се каже, да се покаже. Аджеба колко много материал се изнесе от обектите от Стамбулийски и къде замина този материал? Стара Загора ли? Котецовите ли? Лукойл Бургас ли? Къде замина този материал, като материал се изнасяше? Никой до сега не се заинтересува. Прекият ми ръководител какво участие има? И в един прекрасен момент, понеже съм черната овца, да, виновна съм, признавам си вината, но понеже съм черната овца, дай да поема всичките вини. Да, бях в затвора, изтърпях си присъдата, поех си вината, признах си, виновна съм и виновна бях, но няма да поема ничия друга вина. Петранка Иванова твърди, че тя нямало никакво участие в изнасянето на това скеле, което е закарано в Стара Загора. И тъй като знам, че вие с вашия тир сте го изнесли от склада на Стамбулийски, да разкажете точно какво и как. Знаехте ли какво правите? Знаех, че това разкеле, което трябва да се закара в Стара Загора, така ми обясни Петранка, за почистване, боядисване, два курса трябваше да се закарат, да се почисти, да се боядисне, да се върне пак. Питам, а колко пари ще ми струва? 300 лева и казах. Карама с пропуск в завода, през централния портал. През кой завод? На Монди. На Монди, Стамбулийски. Да. Карама с пропуск, след това лично тя дойде при охраната с материален пропуск, отворих им брезента, охраната да проброи точно какво се изнася. А кой го товари на камиона? Брати. Едно момче случило, впоследствие разбрах, че е брат. Така, и той натовари целият тир с скели. Да, то си беше направено на пачки, нали, с мотокарчето, натвари момчето, на портала Петранка си даде на охраната материален пропуск, какво изнася. А тя е длъжностно лице там? Явно тя има специмент, има право да разписва материален пропуск. Сам ли бяхте в камион? Да, да. И къде отидохте? Стара Загора, по пътя ми каза през къде да влезна, през Богомилово. В началото на Богомилово с едно BMW брат има чакаш това момченце с челата. Има закара в Стара Загора, там в индустриалната зона някъде. Има разтвариха и това е. Улица Мадарски, конник 36, 6006. Значи спрял съм в 8.34, това 20.34 фактически. В 21.58 съм бил вече разтварил. Това ли е адреса, на който сте били? Да, това им показва телефона.
И кой ви посрещна? Колко момчета бяха там? Кои разтовариха? 7-8 момчета бяха. Кога ви платиха тези 300 лева? Стара Загора. Кой ви ги плати? Петранка. И тя също ли дойде на обекта? И тя дойде, да. Да, и всъщност тя получи стоката един вид, щом сте й дали товарителницата, нали? Да. Районната прокуратура в Пловдив е повдигнала обвинение за сега само на Петранка, а другите? Тези, които са посрещнали скелето в Стара Загора, след като е изнесено от склада на Веро България в град Стамбулийски. А тези, които са го пребоядисали, за да се заличи оригиналната маркировка на немските производители, световно известни компании. Едно от лицата, чието име стои върху документи, е това на Георги Илиев. Упорито го търсих, за да го питам, той ли е посрещнал скелето в индустриалната зона на Стара Загора? И после го е предавал на други фирми купувачи, според един приемопредавателен протокол. Но Георги Илиев отказа да говори. Алло? Господин Илиев, здравейте! Здравейте! Аз съм Валя Хчиева и отново ви търся. Да, слушам. Кажете ми, вие ли посрещнахте тира с скелето в индустриалната зона в Стара Загора? Госпожо, където и каквото съм имала да казвам, но му го казвам. Искате за разговаряне в присъствието на адвоката. Добре. Благодаря ви, извинявайте. Хубав ден ви желая. Благодаря. А фирмите? Тези, които след кражбата стоят в редицата на покупко-продажби на скелето. И тях открихме. Те реагираха различно. Едни говореха, други затваряха телефона, а трети ни препращаха към адвокатите си. Нима по тяхната реакция не можем да си правим изводи, кой се страхува от истината за скелето. Да. Господин Евстратио. Да. Здравейте, Валя Хчиева се обажда. Аз съм журналист и се намирам тук пред вратата, където е регистрирана вашата фирма, но никой да. Няма. Вие къде сте? Ние не сме в Стара Загора, сега пътуваме. За какво става въпрос? Исках да ви питам от кого купихте скелето, онова скеле, за което се твърди, че е откраднато преди 5 години. Ами, за тези въпроси по-добре говорите с адвокати, могат. Ама, вие кажете от кого купихте скелето? Защото аз имам едни. Ма защо? Значи аз не мога да разбера защо някой идва, нали, и тръгва да се търси защо правата от фирмата, която е зарядна. Защото... Значи ако някой не си е свършил работата, да се тръгнат по веригата и да се намерят тяхните хора. Ние изрядно сме си купили документ, скелето с документи. И тези документи са, тези документи са представени там, където е необходимо. Има противоречие в два документа. Ама това вие го казвате, че има противоречие. Мога ли да ви задам въпрос? Защо не, на фактурата пише, че сте си купили фасадно скеле, а на приемо-предавателния протокол пише, че това е модулно скеле. Има си какво специалисти. Ние сме си купили скеле. Ние имаме достатъчно скеле. Вие купите ли господин Евстратио, откъде си е купил той? Ако той, знаете ли откъде си го е купил? Произхода на скелето, където се катерят и застават строители и става дума за безопасност, попитахте ли го? Какво има общо с безопасност? Откъде го е взял? Това не е, така да го сложиш в колата си нещо и да го пренесеш. Попитахте ли господин Евстратио, този, който ви го е продал, той откъде го е взял? Той откъде се е купил скелето? Да. Той каза, че има документи и си го е купил от друга фирма, която се работи с скелета. Тези фирми, знаете ли фактурите, които ама са преди него, да търсим, че са кухи фирми? Ние не можем да търсим три фирми или пет фирми напред, кой да, откъде си купва нещата, разбира се ли? Но можете да поискате документи за произход. Какво означава документи за произход? Кой е производителът, как е докарано тук, товарителница, чемерен? Да тръгнем да искаме от пето поколение назад, кой откъде го е купвал? Не от пето, произход е ях. Добре, кое кажете ми е ясен? Какво е немско, френско, чешко, полско, какво ви е скелето? Нашето скеле? Ние имаме много видове скелета. Не, това за което е под, аз за другите не питам. Да. Това, което е по да, дори тези, които в момента имат претенции, те не знаеха за кое скеле имат претенции точно. Но как го пазите? Какво прокурор, като пазите? Ви е написал на отговорно пазене, как го пазите? Ми не мога да ви кажа точно за какво става въпрос, защото не съм запознат в детайли. Защо е използвано на жилищната сграда, която сте построили на Загорка? Има снимки на това скеле.
Казвам ви, не съм запознат в детайли с неща, кое точно има юристи, които се занимават с това нещо. Колкото и невероятно да ви звучи, разкрихме и това. Въпросното строително скеле, което е веществено доказателство под досъдебното производство в районната прокуратура в Пловдив, се използва по обекти за строеж на жилищни кооперации. Въпреки, че е дадено на отговорно пазене в склада на фирмата Лесоинвест в Стара Загора, веществено доказателство под досъдебно производство носи печалби за някого. Има ли някой? Ето това трябва да са ригелите. Ето това. Снимай близък план. Ригелите. А ето това трябва да е щил. Това са тръби с гривна. Ако се порови малко... А, ето всъщност. Това е остатък от една бележка, на която пише, че е обезпечение, че всъщност това скеле със заповед за обезпечение било описано от частен съдебен изпълнител, ето тук пише Лесо, и всъщност това скеле районната прокуратура в Пловдив е казала да бъде на отговорно пазено. Къде го сложихте скелето от там? От Загорка. Ами да. Ами то е прибрано тук в базата. Къде е, на кое място? Ами то е... Това е скелето, за което знаете, че има досъдебно производство в Пловдивската районна прокуратура. Да, то е, е това всичко, което е обвързано с лентите. Да, с лентите, това е всъщност... Е, то не е само от Загорка. Да, а от Загорка къде? Това, ако искаш, ела за малко тук. Ела, ела, айди. Чакай секунда. Търсят скелето, което е било горе на Загорка. Ако е управителът, кажете, че ще търся Валя и него. Валя, търся господин Михалев. Само да ми покажете скелето, което е дошло от жилищната сграда не, на Загорка. Не, не мога да ви покажа. То е всичкото на куп. То се е в базата и пристига и ние се го разпределяме по артикули. А откъде пристига? От обектите. Добре, от кой обект? От всички, където работим. Така ли? Е, след разследването ни, районната прокуратура в Пловдив направи така, че сега скелето наистина да се пази като веществено доказателство. Този месец, януари месец, следователя по делото извърши оглед на въпросното скеле, където вече констатира със съответното следствено действие, че действително скелето си е на място. В момента. В момента говорим за януари. Бяха извършени огледи на сградите, които фигурираха във вашето видео. Към сигнала ви бяха приложени снимкови материали, които сгради, някои от тях са завършени като строеж. Естествено, но документално са установени нещата от други лица. Да, други скелета. Така или иначе, към настоящия момент скелето си е на място. Това означава ли, че няма да изследвате назад в последните две години дали се е строило с вещественото доказателство? Ще изследваме, тъй като тези материали, както казах, са приложени вече към нашето наказателно производство. Т.е. всички въпроси, включително и въпросите дали е имало осъществен някакъв състав във връзка с разпореждане на оставени за отговорно пазене вещи, веществени доказателства, пак е предмет на нашето наказателно производство. Заместник районният прокурор на Пловдив, който е и говорител на институцията, прокурор Атанас Илиев, обеща, че в прокуратурата ще свърши всичко по този казус и ще внесе обвиненията в съда. Дори смениха прокурора по досъдебното производство. Ето как. Предишният прокурор, който беше зациклил разследването години наред и за когото инспекторатът към Висшия съдебен съвет установи пропуски в работата му по този казус, този прокурор го издигнаха в кариерата. От районната прокуратура в Пловдив в края на миналата година той беше командирован в окръжната прокуратура в Пазарджик, а новият наблюдаващ прокурор в Пловдив навлиза бавно в работата. Колко време още ще трябва, за да се установят известни вече факти и документи? Нужен е само анализ и няколко важни експертизи на едни подписи и на едни фактури.
Защото дори ние успяхме да установим пътя на фактурите от покупко-продажбите на скелето. И най-трудно ни беше да открием първия продавач по фактура. Фирмата НСИ Neo Steel Engineering от Самоков. По телефона разговаряхме с собственика и управителя на самоковската фирма, Велин Митов. Той е най-важната фигура в цялата редица от фирми, които по документи показват пътя на скелето, след като е било откраднато. Защото най-напред скелето се появява във фактурата на самоковската фирма на Велин Митов. Ало. Велин Митов? Да. Здравейте, Валя Ахчиева се обажда. Да. Исках да разбера дали сте вие на този телефон, защото въпросът е откъде купихте онова скеле през 2017 година? Толкова много скеле? Аз не съм купил за колца. Купи? Аз го купил на моята фирма. Така ли? На коя фирма? На фирмата НСИ Neo. Той е собственика на тая фирма. Той купил това скеле, той инженер. Инженера, как ти казваше, забравих там къде е офиса. Кой офис? Аз не съм купил, аз нищо не купувам и нищо не продавам. Ти не си купил, нали? А защо фактурата е на твое име? Той я писал, май. Кой той? Той инженера, къде купих фирмата. Този който? Да. А ти купил ли си фирмата? Да, купих фирмата. Кога, 2016-та? 2015-та ли, не знам, не помня. И как? Аз съм работил с фирмата. Тя въобще работеща ли е в момента? Не, тя пърна от ЕРС-то. Тя е на моите име само се води. А от кого си я купил? От предишния собственик ли? Поне едно? Да. Едно малко име ми кажи. Първото му име. Как ти казваш, то японското инженеринка, един дебел. Ти ли плати за фирмата или те на... Колко? 300 лева за цялата фирма. Ти... Аз фирми, да. Всъщност те ти дадоха пари, а не ти на тях. Не, аз съм секретарът, защото имаше много големи задължения. Да, сега са към 700 000 лева са. Да, аз не знаех, че има задължение. Не я пребудах, а каза, дали нема. И сега ни дадоха 300 лева и това там. Значи никакво скеле не си купувал? Не. Не си продавал? Не. Продавал ли си на... Продавал ли си на един от Стара Загора Евстратио? Нищо не съм продавал, нищо не съм купил. Аз нямам пари за цигари, аз нямам пари за нищо. Викаха ли в полицията за това строително скеле да те разпитват? Не знам, мен не вика всеки ден. И не помня, аз имам 104 фирми, какво да ти кажа? И всичките така са ти надписани? И всичките така ти купих за 300 лева. Ти си ги купила, ама те на теб са ти дали пари. Те на теб са ти дали. Те ми дават пари, не аз. И колко фирми сега има на твоето име? 140 ли си, 120 ли са, не знам. И какво ги правиш? Какво да ги правим? Не бил купувал и не бил продавал никакво скеле. Той бил клошар. Били му прехвърлили фирмата с дългове и бил получил пари за това. Така твърди самият Велин Митов. Тогава има ли всъщност покупко-продажба между неговата фирма и фирмата Евстратио Консулт? Старозагорската фирма, която след като го е купила, после го е продала на известната строителна компания Лесоинвест в Стара Загора и в чийто склад видяхме скелето, веществено доказателство по досъдебното производство и за което според документи на вещо лице и на частен съдебен изпълнител е било използвано по строителни обекти. Точно тези фактури между продавача, самоковската фирма НСИ Neo Steel Engineering и старозагорската фирма Евстратио Консулт привлякоха нашето внимание. За тях отдавна наблюдаващият прокурор трябваше да е направил експертизи. Чии са подписите? Истински ли са фактурите? И има ли въобще покупко-продажба на скеле? Няма готови експертизи. Дори и нещо повече. Прокурорът дори не е поискал проверка от НАП, Националната агенция по приходите, за да установят
има ли действително купено и продадено скеле от самоковската фирма? Аз зададох този въпрос преди една година на НАП, още когато получих сигнала за откраднатото скеле, за да мога да проследя реално движението на скелето от склад в склад. Парадоксът е, че днес, една година по-късно, аз все още нямам отговор на този въпрос от НАП. Така работи по случая с скелето районната прокуратура в Пловдив. Никой не знае кога ще влезе делото в наказателния съд. А как работи по казуса гражданският съд? В окръжния съд в Стара Загора има заведени две граждански дела от Веро България, компанията, на която я откраднаха скелето. Искат си скелето, да им се върне. Искат си го от фирмите, в чието складове то се намира сега. Едното дело е срещу Лесо Инвест, а другото е срещу Технотрейд Технологи ЕООД. След като чакали 5 години нещо да се случи в прокуратурата и видяли, че нищо не се случва, над Веро България надвиснала опасността да мине давностния срок и затова завели тези граждански дела преди 2 години. Само че и двете дела все още не са тръгнали. Все още няма окончателен доклад и на двамата съдии. Няма произнасяне и по доказателствените искания. 2 години не могат да тръгнат граждански дела в окръжния съд в Стара Загора. Това установихме, след като присъствах в съдебната зала на 7-то поред съдебно заседание на делото Веро България срещу Лесо Инвест. Защо отидох в съда? Заради едни касови бонове. Бях решила да наблюдавам този казус с скелето до край. Не само защото той беше повдигнат като проблем дори от немското посолство в България в защита на техен инвеститор пред българските държавни институции, а и заради това, за да се убедя как в съдебна зала се представят доказателства в името на истината. Затова следях и хода на двете граждански дела в окръжния съд в Стара Загора. Като журналист, срещнал се с всички по веригата, бях анализирала и документите. Затова бях изумена, когато видях, че по другото гражданско дело, Веро България срещу Технотрейд Технологи, изведнъж били представени пред съда едни касови бонове към фактури. Сега, 6 години след издаването на фактурите, се появяват касови бонове към тях. И кой ги представя пред съда сега? Фирмата Евстратио Консулт. Това били касовите бонове към фактурите, с които фирмата Евстратио Консулт била купила скелето от самоковската фирма НСИ Neo Steel Engineering, фирмата на Велин Митов. Този същият, който твърди, че нито е купувал, нито е продавал скеле и че някой му прехвърлил фирмата срещу пари. Този факт ме накара да действам бързо. На пръв поглед още ме усъмни колко новички изглеждат касовите бонове. Всеки е държал в ръцете си касов бон, а този, който пази фактури с касов бон за счетоводство, знае колко бързо избеляват касовите бонове и дори не се четат. Възможно ли е след 6 години 4-те касови бона да изглеждат така? Затова изпратих снимки на касовите бонове в НАП, Националната агенция по приходите, с въпроса: истински ли са? И какво показва за тях вашата система? Много бързо получих кратък отговор от НАП. Видно от приложените копия на фискални бонове, всичките са издадени от фискално устройство с индивидуален номер модел Daisy Expert KL, произведено от Daisy Technology ООД. Фискалното устройство е въведено в експлоатация и регистрирано в НАП на 1 юни 2011 година и е дерегистрирано на 12 септември 2019 година. Малко неясен ми се стори отговорът на НАП за тези касови бонове, защото човек остава с впечатлението, че с тях всичко е наред. А на мен не ми изглеждаше така.
Затова ще потърся най-напред някоя сервизна фирма на касови апарати. Да питам експерти за това, което забелязвам с просто око. Колко новички са касовите бонове, представени сега пред окръжния съд в Стара Загора, като доказателство, че наистина се осъществила покупко-продажба на скелето, въпреки че на фактурата пише «плащане в брой». Ето, в София откривам една такава сервизна фирма на касови апарати – GDM Group. Офисът им е в квартал Стрелбище. По касовите бонове, по отговора на НАП, по вашата система, която търсите, какво открихте? По нашата система, такава фирма с такъв булстат не е регистрирана при нас никога и касов апарат с такъв идентификационен номер при нас не съществува. Нито в архивите ни от 2012 до 2019 година, нито след това. А тези касови бонове, 4 на брой, които ви показах, не ви ли се струва, че за 6 годишни касови бонове са много ярки, много контрастни, много нови? Може ли мастилото да остане след 6 години в този вид? Първо, това не е мастило, това е термохартия и всяка една термохартия за по-малко от месец избледнява. Устройството така, както ви е подадено от НАП през 2011 година, няма как да е регистрирано при нас. Най-добре е да отида при производителя на касови апарат – компанията Daisy Technology ООД. Там са произвели касовия апарат Daisy, за който от НАП твърдят, че касовите бонове са негови. Кой ще знае по-добре от производителя какви са касовите бонове – истински или неистински? Имате такова устройство, така ли? Да, не сме ние сервизна. Имаме устройство с този номер. Регистрирано 11-та година, няма смяна на собственост и кога е дерегистрирано не знам, защото ние не сме сервизна фирма. И още един въпрос като експерт, това ми е много важно, вие сте производител. Възможно ли е с такава яркост, такава визуализация, 6 годишни касови бонове да стоят? Аз изобщо не съм убеден, че това устройство, по това, което виждам, може да е наше. Защо? Защото шрифта не ми харесва. Шрифта, с който е отпечата на бележката, не ми харесва. Виждате ли тук номерчето? Да. На Daisy Technology апаратите започват с 36. Тази фискална памет е неистинска. Разбрахте ли? Важно е дали тези касови бонове са от апарат, който вие сте произвели. Вие сте производител. Не. Категорично не. Защо? Защото номер на фискална памет започваш с абревиатура 24, Daisy няма. Започват с 36, откакто съществуват касовите апарати и таксиметровите апарати. Аз ви питам за яркост и контраст. И тези номера се раздават от Министерството на финансите, т.е. обявени са там и се знаят кои са на Daisy, както и на всеки друг производител. Добре, това напъчка... Всичките с различна абревиатура, нали? Добре. Както първия номер, който е серия номер, така и номерата на фискалната памет. Това в НАП не го ли знаят? Знаят го, естествено. Ами тази комбинация не е наша. Значи това е евентуална фалшификация на касови бонове. Точно така. Ето, вижте го. И вие, да, знам, експерт ли сте? Много съм добър. Това е представено... Това е първо шрифта, няма такава бележка с такава височина. Те тия изхато мога да се провери, този номер мога да се провери също отдолу. И няма такива фискални устройства, 24 няма такива въобще, влагани са пържали такива устройства, такива номера. Ето е печатан на кухненски принтер. На кухненски? Да, на постпринтер. Това е направено с Photoshop. Няма такова знаменце. Къде няма такова знаме? Това са знаменцата. Скарен бон излез 2012 ли беше това? Няма такова. Това е грозно направено. Грозно направено? Много грозно направено, да. Аз мога да направя по-добре ти. И какво пише това? Това ми е отговора на НАП, където пише, че вие сте ги произвели и аз за това ви потърсих. Да. Абсолютни глупости. Ако има вещо лице, ако съдът в Стара Загора назначи експертиза на вещо лице, кое ще е вещото лице, за да установи истинността на тези касови бонове? Производителя на касовия апарат. Той ще поискат вие да сте вещо лице, някой от вашата фирма.
Точно така. И ще напишете това, което казахте на мен. Разбира се. Това и аз не съм го очаквала. Категоричната експертиза на производителя на касовия апарат, посочен от НАП като баща на касовите бонове. Номерът на фискалната памет е абсолютно неистински. Този на касовите бонове започва с цифрите 24, а фискалната памет на Дейзи започвала със съвсем други цифри – 36. Шрифтът не е на фискалните устройства на компанията Дейзи Technology. Такъв шрифт на изписаните 6000 лева няма. Няма и в България. Това твърди производителят на касовия апарат. Ето защо. Втори път. Зададох същия въпрос на НАП, но вече поисках повече информация за фискалната памет на устройството. Така получих вече съвсем друг отговор. Цитирам. Съгласно данните, налични в информационните системи, фискалното устройство тип електронен касов апарат с фискална памет, модел Daisy Expert KL, одобрено със свидетелство 549 с индивидуален номер и фискална памет, е било регистрирано на дружеството Alan Group ООД на 1 юни 2011 година, с подадени регистрационни данни за лице, извършващо техническо обслужване и сервиз, финанси, техника и технологии ООД. Касовият апарат е бил регистриран за безстационарен обект. Горепосоченото устройство е от стар тип и не е предавало данни в НАП за фискален бон за продажби. На дата 12 септември 2019 година фискалното устройство е било дерегистрирано от сървъра на НАП с причина бракуване. Дерегистрацията е извършена служебно от служител в дирекция обслужване в Централно управление на НАП във връзка с получено писмо. След направена допълнителна проверка се установи, че номерът на фискалната памет от снимката ви не съответства на номера на фискалната памет, подаден в регистрационни данни, изпратени от фискалното устройство в НАП. Фискално устройство с индивидуален номер, посочен на вашия фискален бон, е регистрирано на друго дружество. Дружеството NSI Neo Steel Engineering, което фигурира в хедъра за главната част на фискалния бон, има регистрирани други три различни модела фискални устройства, които са с различни индивидуални номера на фискалното устройство и фискална памет от вашата касова бележка. Поздрави, Анна Митова, изпълняваш длъжността директор комуникации, Централно управление на НАП. Ето, НАП потвърди заявеното вече от производителя на касовия апарат. Фискалната памет на касовите бонове не съответства на фискалната памет, подадена в НАП от фискалното устройство на Дейзи. Неистински касови бонове. Затова отиваме в съда в Стара Загора, за да разберем кой, как и защо представя като доказателство на една покупко-продажба на скеле неистински бонове, според най-компетентния орган – НАП. Окръжния съд в Стара Загора в една от залите в 10 часа на 18 май трябва да се проведе седмото поред съдебно заседание на гражданското дело, заведено от компанията Веро България срещу компанията Лесо Инвест ООД. В техния склад се намира в момента строителното скеле, веществено доказателство по досъдебното производство и оставено на отговорно пазене, за което Веро България твърди, че е тяхното и си го иска. По това дело, като трето лице помагач е фирмата Евстратио Консулт, със собственик и управител кипърецът Николаос Евстратио. Адвокат на Евстратио Консулт е адвокат Стефан Анков от Стара Загора. Той е адвокатът, който е представил въпросните касови бонове пред съда, но по другото гражданско дело – Веро България срещу Технотрейд Технологи. Защото по документи Евстратио Консулт е продал скеле не само на Лесо Инвест, а и на Телком Консулт. Те пък после го продали на Технотрейд Технологи, в чийто склад е запорирана друга част от строителното скеле. И въпросът е –
Ако самоковската фирма НСА и Neo Steel Engineering не е продала никакво скеле на Евстратио Консулт, как Евстратио Консулт са осъществили покупко-продажби на нищо? Откъде е паднало скелето, което е станало обект на продажби на няколко фирми след това? Ето защо е важно интервюто с адвокат Стефан Анков. Откъде е взел той тези касови бонове, за които разбрахме, че са фалшиви? Много се надявам да се срещна и с Георги Илиев, този, който се е подписал в приемопредавателен протокол от името на Евстратио Консулт, че предава скелето на Телком Консулт и за който се твърди, че е бил посрещнал скелето в индустриалната зона на Стара Загора, след като Петранка и брати го отнесли от склада на Веро България в град Стамбулийски, казвайки на шофьора Благой Златков, че ще ли били да го пребоедисват. Е, да, пребоедисали са го, но за други хора. Припомням си всичко това, докато чакам да стане 10 часа и да започне делото. Странно. Защо не пристигат по-рано адвокатите, които чакам, тези на Лесо Инвест и на Евстратио Консулт? Но в 10 без 5 пристигат. Господин Анков, адвокат Анков, вие сте адвокат на Евстратио Консулт, нали? Не може да не ми отговорите. Господин Евстратио ми каза да разговарям с неговият адвокат и ето аз изпълнявам това, което иска вашия клиент. Нали сте? Много има е важно. Дело, заповядайте. Има дело. Аз искам да ви питам тези касови бонове, които представихте по другото дело. Кой ви даде тези касови бонове? Много е важен въпрос. Но така ме притесняваш по този начин да се държите. Не, ето вижте, само ви питам за тия 4 касови бонове. Ще ги обясним нещата. Не, в съда ми кажете, защото знаете ли, те са фалшиви тези касови бонове. Вие сте заблудили съдията по другото дело. Ами това е хубаво някоя друга телевизия да го запише, нали, това, което ми го говорите. Защо да го запише? Дали? Имайте предвид, че производителя на съответния касов апарат ми каза за вчера, че неговите апарати няма такъв шрифт, няма такава фискална памет. Хубаво е някоя друга телевизия да го запишете и да го пусна това, което вие говорите в момента на мен. Аз ви казвам, че производителя на касови апарат каза, че това е лош фалшификат аз на касов бон. Аз не го познавам и не съм говорил. Вие като сте си говорили, продължавайте да си говорите. Националната агенция по приходите ми даде официален отговор вчера, че това не са касовите бонове на този апарат. Кой ви ги даде? Разпит ли ми правите? Не, просто ви питам. Съдът не трябва... Ще ме питат вътре. Има съдът, кой да ме пита. Съдът не трябва да ви заблужда. Вие, която трябва да ме пита, там има кой да ме пита. Вие по това дело ли се явявате? Ние сме в зала 8, ние сме в другата зала, ето тук. Не искате да ми кажете, защото сте написали вярно с оригинала. Вече в съдебната зала исках да разбера дали адвокат Стефан Анков ще представи на съда и по това гражданско дело същите касови бонове, като доказателство за покупко-продажба на скелето с купувач Евстратио Консулт и продавач самоковската фирма NSA Neo Steel Engineering. Не, не ги предостави на съда адвокатът този път. А в хода на седмото поред заседание, съдия Пламен Златев остави без уважение доказателственото искане на Веро България за допускане до разпит в качеството му на свидетел на третото лице помагач Георги Илиев. Не беше допуснато като свидетел и вещото лице Слави Николов. Съдът остави без движение исковата молба по делото, така че делото отново не тръгна. Чака се окончателен доклад на съдията, а аз бързо излизам от залата. Господин Илиев, вие защо съдействахте скелето да се отнесе от едното място? Приятел. Кой ви е приятел? Николаус. Добре, вие нали знаете как изглежда скелето на Веро България? Вие всъщност сте посрещнали скелето в индустриалната зона в Стара Загора.
Без коментар. Защо? Аз ви питам, вие ли участвахте в пребоядисването на скелето? Без коментар. Вие знаете то как изглежда, а всъщност вие сте подписали приемо-предавателния протокол също, когато сте го дали на ТЕЛК. Единият от адвокатите на Лесоинвест е адвокат Антон Стефанов от София. И към него имам въпрос. Вие сте адвокатът на Лесо, нали? Да, не мога да коментирам. Защо исках да питам? Вие представихте двете фактури и двата протокола ли, с които Лесо е купило Тевстратио Консулт? Не мога да коментирам делото. Не приключи. Защото се установи, че едни касови бонове по другите дело, които са по другото дело, всъщност и НАП, и фирмата производител. Къде се установило? Не знам, нямам. При проверка на Националната агенция по приходите и самия производител на касови апарат. Ако няма сделка преди вас, какво е купила Лесо? Не знам, не мога да коментирам. Как се казвате поне? Не мога. Адвокат Стефанов. Адвокат Стефанов, благодаря. И сега, адвокат Вълчева, какво излезе от делото сега? Аз бях в залата, слушах. Според вас какво стана на това дело? Изненадаме сме малко от хода на делото и считаме, че е налице отлагане без да е налице процесуално основание за това, но ще видим как ще се развият нататък нещата. С разследването на прокуратурата, а сега и с делата в гражданския съд, сериалът Откраднатото скеле продължава. Кой ще напише края му и кога?